Добре, давай нататък. Дева. Стигнахме до така интересният знак на везните. Везните са хора, които от деца търсят партньора в живота. И като деца няма в чие друго лице да го намерят, освен това на родителите. Децата везни са като малки войници. Каквото му кажеш, всичко прави. Но и ти поемаш отговорността за това, което той е направил. Чакат ли от теб да дойде решението и чакат и искат да им покажете как да стигне от това решение и посока. Това е първият огледален образ. Огледален знак в астрологията. Тоест везната е знакът, който се оглежда в околните, в родителите, след това в партньорите, понякога и в децата. Много е важно какво отражение се получава. Ако вие сте добър родител, детето везни ще е добро. Но ако ви имате някакви дефекти, много ясно ще ги видите в детето везни. То отразява. Огледало. Точно така. Като всички деца, разбира се, но пък тук те са два огледалните знака. Везни и риби. И първият, за който говорим, е везни. Иначе децата везни са изключително умни, изключително подредени, тъй като Сатурн е вторият управител на везните, каквото и да значи това за аудиторията. Аз те гледам леко, не разбираш тук какво означава Сатурн, нали? Да, ще си поговорим и за това, защото това е изключително важна тема. Децата везни се разбират чудесно с родители със силно его. Това са лъвовете, стрелците, дори родителят близнак може да бъде чудесен за детето везни. Това, което е много трудно за детето везни, е родителят рак. Защото това са два компромисни знака. Везните нямат нужда да виждат от родителя си някаква крайна компромисност. Те имат нужда от твърд авторитет, който да им покаже какво да правят. Като лъва, Овена го пропускаме, защото е опозиционният знак на везните. И независимо, че от Овена могат да се получат много, везните им е трудно. Защото виждат собственият си модел наобратно. Да. Няма как да стане. Да, доста трудно. Следващия знак? Следващия знак е на Скорпиона. Децата Скорпион за мен са изключително интересни, защото те са като тези деца, които ги показват във филмите на ужасите. Седи дете с мразяващо лице, зад него кори къщата и се случват чудеса. Така е. Това са дълбоко емоционални деца, които трудно ще си покажат емоцията. Но вътре ври и кипи. Вътре ври и кипи. Ако видите емоциите на детето, Скорпион може би не може да успокои. Добре ли е да подстрекаваме тези емоции, да излизат навън, да бъдат детето Скорпион трябва да бъде отглеждано в пълна хармония, шареност, цветове, сладко и любов, за да може тази енергия, която носи в себе си, да бъде туширана. Защото той е склонно той е като магнит, като котките, магнит за отрицателна енергия, която поема в себе си. Ако има конфликт в семейството, детето Скорпион ще поема и ще седи с това каменно лице, но вътрешно ще страда изключително. По тази причина детето Скорпион трябва да се насърчава да изразява емоциите си, колкото и да му е трудно. Той ще казва, няма проблем, но по очите ще познаете. Трудно е. Това е едно много мъдро дете, дълбоко чувствително, дълбоко разумно, което не се отглежда лесно и то от хора, които са незрели. Което не изоставяте само да ври и да кипи в собствените си емоции. Да, говорете с него, провокирайте го, обграждайте го с позитивни неща, давайте му сладко, обличайте го в хубави светли цветове и така нататък. Добре, нататък да... Стигнахме до авантюристите в хороскопа. Това са стрелците. Стрелците са... Айде, Злати. Да. Аз като малко. Това са друг любим мой знак, защото при детето стрелец най-лошото, което може да му направите, е да го сложите в рамки. И да му кажете, не прави това и от това се ограничава. И това означава да му дадете план какво да прави точно. Когато му кажете, не прави това, детето стрелец ще ходи да го направи, за да разбере защо не трябва да го прави. Стрелецът в себе си носи изключителен позитивизъм и е в езотеричното тълкуване на стрелеца. Стрелецът е дошъл, за да разсмива хората, защото иначе хората... Ето го! Да, това е така, защото хората ще станат зли, се смята. И затова стрелецът носи този оптимизъм и позитивно отношение. Много слънчеви хора са стрелците. Да, наистина. И трудно се виждат проблемите им и те трудно ги споделят и така нататък. Това не е ли зле за тях? Говорим за детето. Не е зле. Те са чудесни деца, изключително активни и идейни. Но един родител Козирог, който обича да показва правила и рамки, може да е много труден за детето стрелец. Но детето стрелец много чудесно може да пренебрегва авторитетите. И да не отчита. Добре, ако дайте да кажем подходящите и неподходящите родители сега да разберем. Подходящите, пак лъвът, тук и вече Овенът са прекрасни родители на детето стрелец, които толерират всички проявления на неговия характер.
Трудният родител е родителят близнаци и толкова еднополов. Това е много трудно за детето стрелец. Независимо, че това не са сложни и тежки знаци, стрелецът, който вижда в бъдещето, мечтае, знае какво ще прави след 5 години, се сблъска с родител близнаци и казва: ти какво правиш сега и утре? Той казва: не знам, аз знам след 5 години какво ще прави, не ме интересува утре. И се случва един лек конфликт. Да. Така, след стрелец имаме... Стигнахме до Козирога. Малките мъдреци, те се раждат мъдри по душа. Козирогът просто трябва да бъде научен какви са правилата на обществото, какво се прави и той ще ги научи веднага и много точно. Козирозите не искат да живеят в разграден двор. Не искат да имат, като девите, тази свобода да правят каквото си искат. Те имат нужда от много силен контакт с бащата или с авторитетният родител, ако това е майката. Тъй като за тях оценката от авторитета е много важна. Тоест, смятаме, че Козирогът се свързва с бащата, но има семейства, в които майката е крайният авторитет. Да. Който е трудно за детето Козирог, защото то винаги се ориентира към бащата, както детето Рак към майката. Отношенията с бащата или с авторитетният родител трябва да са добри и детето Козирог постоянно да получава положителна оценка от него, за да може да се изгради себе си като авторитет. Имаме въпрос от зрителка, която казва: аз съм зодия Овен, децата ми са син Козирог и дъщеря Лъв. Какво бихте ме посъветвали? Овен е родителят. Да. Децата са Козирог и дъщеря Лъв. Това е много силна комбинация от много силно его от всички страни. Значи с детето Лъв ще се разбират добре, а детето Козирог трябва просто да го толерира, да се слуша в това, което то казва. А то ще й казва много точно и ясно от какво има нужда. И на моменти, дори ако не е съгласна с него, трябва да преглъща различията. С детето Лъв ще е по-лесно. А подходящи родители за Козирог? Прекрасни родители за Козирог могат да бъдат скорпионите, рибите, защото умекотяват и дават емоционалност на Козирога, която му е трудна. Също така девите и телците. Кажи близнаци, моля те. Близнаците и лъвовете са едни трудни родители за детето Козирог. Първо, защото лъва е крайно драматичен и емоционален, а близнакът трудно може да влезе в много силна авторитетна роля. Или дори да стане, ще бъде налагане на съвсем чужд модел, който детето Козирог не може да разбере. Да. Пропуснахме тук да отбележим подходящите родители за децата с зодия Рак, ни напомня Миглена Костова. Така ли? Благодаря, ние сме родители Стрелец и Телец. Казва дали е добра комбинацията за дете Рак. Родителят Телец е чудесен за детето Рак. Да. Родителят Стрелец не може да изисква от детето си Рак да бъде така позитивно, екстровертно и динамично, защото то само по себе си е дълбоко емоционално. Но детето Рак винаги ще има някаква нотка на Стрелеца, която ще има върху себе си, но няма да разбира добре. И продължаваме към зодия Водолей, ако не се лъжа следващата. Децата Водолей са прекрасни. Децата Водолей са родени революционери. Ако има нещо нефункциониращо в отношенията ви като двойка, те ще го детекнат и ще се опитат или да го правят, или да го разрушат. Коректив, но ако е на незрели родители, може да стане голям проблем. Детето Водолей е прекрасно и кротко, докато не побеснее. Защо? Защото обикновено децата Водолей са прекрасни, кротки, с приятелчетата играят и така нататък. Но когато побеснее, той е краен, неукротим невротик. Това е някаква двойственост, така? Никаква двойственост. Всяка една революция има Водолей. Ако няма така реагира детето Водолей на несправедливостта, която то така възприема. Много важно нещо за всички родители. Децата Водолей не трябва да се ограничават от социалната си среда. Трябва да ходят на градина, трябва да ходят на ясла, трябва да ходят на училище, трябва да излизат с приятели. Отнемете ли това на Водолея, ще направите в него, ще създадете от него един доста негативен, мрачен, нервен човек. Имаме въпроси за зодия Водолей. Дъщеря ми е зодия Водолей, казва Ралица, и трудно заспива вечер, дори когато е много изморена. Гледането на телевизия не е фактор. Синът ми е зодия Овен, аз съм Скорпион. Значи майка Скорпион с дете Водолей и друго Тази майка Скорпион си избрала една нелека задача да възпитава тези две зодии, но най-хубавото при Скорпионите е, че те от ранна детска възраст на децата си успяват да им вменят режим. Този режим се вменява с добро и с лошо. Така. Като се прибягва често и до лошото. Но малкото Водолейче не заспива. Няма да заспи. Късно. Спи се по скорпионският начин, няма да заспи. Трябва да се попита от какво има нужда. Скорпионът изключително се дразни, когато губи контрол над ситуацията. Много лесно ще загуби контрол и от детето Овен, и от детето Водолей. Спокойно и... По-спокойно и да ги пита какво искат.
В смисъл, не знам защо хората казват, той е малко, той е на 3, на 5, не знае. Не знае. Това е завършена личност, която е дошла. Не може да каже, че не знае. Просто го изказва по един детски начин, по който сте го научили. Трябва просто да го разчетем в тях. Да, и то дори по някой път, когато е съвсем критична ситуацията, детето го казва директно. В смисъл, сглобява му се цяло изречение в главата. Да кажем нещо за подходящите родители за зодия Водолей и дете, защото имаме Яница пита, те са баща и майка с зодия Овен на дете Водолей. О, това е чудесно. Това е чудесно. Ето една добра новина. Ами не по-лесно ще. То винаги е чудесно, ако родителят е осъзнат, грижовен, мъдър и така нататък. Но когато говорим за по-неподготвени родители, е по-трудно. Айде да кажем и за риби. Да, ще приключим представенето с рибите. Най-трудните деца и най-лесните деца. Защо са най-лесни? Трудни и лесни, така ли? Да, най-лесни са, защото това са децата, които обожават родителите си. Те ще направят каквото им кажат. Ама чудеса, наистина. Казвате му сега, тук ще станеш културист за 2 седмици, ще стане. Имаме си такъв пример в екип. Но и са най-трудни, защото родителите може по някой път да пренебрегват емоционалността на децата риби. Сега, при жените риби всички сме видяли, че са много успешни, красиви, женствени и прекрасни. Защото тяхната емоционалност се толерира от родителите от деца. Но такива са и мъжете риби. Крайно емоционални. Това обаче при едни родители, бащи специално, лъв, овен, стрелец, т.е. силни мъжки зоди, те не могат да разберат силната емоционалност на детето риба. Детето риба пее страхотно, танцува страхотно, рисува страхотно. Толкова е талантливо, че тази емоционалност трябва да се изрази по този артистичен начин. Карате ли детето риба да бъде овен? Няма да стане. То ще се опита, но ще видите накрая един доста не-окей човек. Да, няма да стане. Добре, пропуснахме само за една дума да кажем, защото много изведнъж зрители ни се появиха в последния момент, питат, това често се случва. Ще продължим темата, ще има продължение, ще отговорите в страницата в Фейсбук. Само да кажем 2 думи за подходящите родители за Скорпион, защото забравихме. Детето Скорпион се отглежда... За Скорпион не сме казали. Детето Скорпион се отглежда чудесно от деви, от кози рози и странно, но и от лъвове. Да, защото в партньорски план те изключително не си пасват двата знака. Но родителят лъв може да даде на детето Скорпион това, от което има нужда. Първо, способността за изява, след това пълната любов, от която той има нужда. Сега, трудно е, родителите риби са чудесни родители за детето Скорпион, но не могат да му дадат това, от което има нужда. Емоция и емоция. Ще му засилят емоцията, но детето Скорпион основно има нужда от стабилност. Сега, само да кажа на нашите зрители, защото интерес е изключителен към Хули Леонис. Ще се видим с него след примерно 10 минути, така че задавайте въпроси, ще си говорим. Между другото, за едно много специално място на Сатурн. Ще чуем много интересни неща отново. И трябва да ти кажа, че сега, след целият този разговор, ако ще раждам второ дете, то ще бъде планирано. Да, определено. Ти си също за това. Сега трябва да кажа още нещо. Да не оставяме нещата на случайно. Има няколко момента в годината, в които има ретроградност на планетите. Сега да ти е ретрограден Меркурий в наталната карта не е голям проблем. Опитвайте се да спасите детето си от ретроградна Венера. Венера, добре. Случва се веднъж на около 2 години с 1 месец. Това е важно, защото Венера отговаря за любовните взаимоотношения, за изразяването на любовта. Има много неща, за които може да си говорим, да. Абсолютно убедена съм в това. Ще си говорим за Сатурн след малко. Чудесно. Нямаме сега време за повече въпроси. Реклама, останете с нас. حب الحرية وقلبي كله مليان حنان خجولة وبحفظ سرك